Всичко в този модел ти дава усещането за матрак, с който сте едно цяло. Матрак Озон Плюс. Казвам се Мария Пражева и ръководя дигиталните продажби в ТЕД. Матракът е направен изцяло от пиано, дишаща и супер комфортна, която обгръща тялото. Високоеластичната пиана е плътна, много издържлива, дори при особено силен натиск. Затова матракът е предпочитан и от хора, които обичат по-стабилна опора. Обърнете внимание на уникалния профил. Подобно на мини амортисьори, тези отвори реагират на тежестта на тялото и абсорбират натиска. Слоят влакна от кокосов орех допринася за устойчивостта на матрака. Моделът е с двустранен комфорт. Може да избереш по-твърда или по-мека повърхност, изцяло от мемори пяна, изключително умекотяваща и комфортна. В нея са добавени капки охлаждащ гел, специална технология, подходяща за хора, които страдат от прекомерно изпотяване. Кълъфът от нежен текстил е снабден с дишаща лента по целия борд, за още по-добра проветривост на ядрото. Лесно може да почистите матрака, като просто свалите кълъфа и го изперете в домашни условия. И всичко това с цели 10 години пълна гаранция. Матрак Озон Плюс от ТЕД.